Ето, тръгна. Ей, това Чакай. Пусти долу. Още път. Чакай. Аз ще го обера от тук. Чакай. Не, това го лъсни. Айде, давай пак. Остана се! Мили се! Давай. Все така на футбол. Айде, дай му ъгъл. Значи трябва малко по-рано. В момента, в който се обезвестри... Обаче му е скъсно това въжи и трябва да го чекай. Да, предния.